Помогнете на Ивайло да се изправи и да сбъдне мечтите си. Един миг невнимание и една тежка злополука превръщат живота на Иво от безгрижни дни в училище в борба за живот. След тежка катастрофа той получава тежка черепно-мозъчна травма и политравма на гръдния кош. Иво преминава през 4 различни интензивни отделения и множество животоспасяващи операции. Събуждайки се, той трябва да научи отново неща, които преди са били част от ежедневието му. Да диша, да движи тялото си, да помни света около себе си. Въпреки това той не се предава. Търсейки шанс за по-добро възстановяване, близките му се обръщат към болница в Турция, където лекарите дават реална надежда. Ивайло има шанс да проходи отново след 2 спешни операции и след специализирана роботизирана рехабилитация, но лечението е свързано с непосилна за семейството сума. Днес Иво има нужда от повече от лечение, има нужда от подкрепа. Всяко дарение е крачка към деня, в който Ивайло ще може отново да се изправи сам.